Здравейте с вашите въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Започваме с, може би, най-интересната тема в Формула 1 в последните седмици. Става дума за работата на джантите на Мерцедес и съмненията, които има относно тяхната легалност от страна на Ферари, както, разбира се, и тълкуването на правилата от гледна точка на тези компоненти при Мерцедес от страна на Автомобилната федерация. Милен Драндаров пише, не е ли по-прецизно федерацията да излезе с много ясно решение относно тяхната легалност. Денислав Михайлов пък моли за някои разяснения относно самия принцип на работа на тези джанти, къде е проблема с няколко снимки. Ще се опитаме в следващите минути да хвърли малко повече светлина по въпроса с джантите на Мерцедес, като започна с това, че те бяха променени за Белгийската Гран При, когато за първи път се появиха ребрата във външната страна на джантите. Появиха се и част от така новите отвори в самата структура на джантата. Не те обаче са обект на внимание от страна на Ферари, от страна на ФИА в последните две състезания за Гран При на Съединените щати и за Гран При на Мексико. А по-скоро самия начин на работа на въздуха в тях. Не става дума за тези отвори, които повечето хора смятат, че са в центъра на вниманието, а за отвори, които са от вътрешната страна на джантите. Това е старата джанта на Мерцедес. Преди Белгийската Гран При, виждате, няма външни отвори, няма ги тези ребра, които по принцип наистина помагаха за намаляване на температурата на работа на гумите. Имаха и някой аеродинамичен ефект, който обаче не бе обект на никакво внимание след Белгийската Гран При и след Монца. Но тогава, когато се появиха вътрешните отвори на джантите, за които сега ще стане дума, по време на Гран При на Сингапур, които бяха съчетани с едни нови главини на работа на автомобилите, тогава започнаха и въпросите от страна на Ферари относно легалността на тези компоненти. Това е джантата от вътрешната страна, като много интересен е начинът на работа на въздуха, който влиза през кутиите за спирачките. Част от него работи като намалява тяхната температура, но част от този въздух прониква вътре в самата джанта през малките отвори, които са част от пръстена, който свързва самата джанта с главината на колелото. И част от въздуха се изтегля през едни много малки вътрешни отвори, които бяха затворени по време на американската Гран При, а след това и по време на Гран При на Мексико, за да няма съмнения относно използването на този въздух от гледна точка на аеродинамиката. Всъщност, целта на Мерцедес не е да използват въздуха като аеродинамична компонента, която да им помага да се движат по-добре в въздуха, а по-скоро да охлаждат самата джанта. С преминаването на този въздух вътре през структурата на джантата, в съчетание, разбира се, с това, което става от предната страна, се намалява общо взето температурата в гумата. Ферари обаче поставят въпроса дали по подобен начин не бяха забранени джантите и целите главини на Red Bull през 2012 година, когато пак така през самата джанта и през главината се извеждаше допълнително количество въздух, пак идвайки това количество въздух от кутията за спирачките, което се съчетаваше заедно с самия въздух, който преминава през уста. И това бе забранено от ФИА като подвижен аеродинамичен компонент. В правилата подвижните аеродинамични компоненти са забранени. И сега на базата на тази забрана от 2012 година, тълкуването на Ферари, на част от съперниците на Мерцедес е, че
този въздух, който те използват вътре в, в самата джанта, всъщност е с приблизително същия начин на работа, който е имал и джантата на Red Bull през 2012 година. Не е съвсем така, но тъй като Мерцедес все пак имаха опасения, че може да бъдат изтълкувани правилата по начина, по който това се случи през 2012 година. Затова те реално не използваха тези отвори, за които става дума в състезанията в Мексико и в Съединените щати. Естествено, това до някаква степен пък накара мнозина да смятат, че те отново имаха проблеми с температурите в гумите, с работата на гумите, особено при положение, че в Съединените щати специално беше повишено и налягането в задните гуми. В Мексико пък проблемите бяха при работата на предните гуми, но те дойдоха като следствие на начина на работа на колата с задните гуми. Тоест, тя трябваше да бъде пребалансирана и в крайна сметка по-натоварени се оказа предните гуми. Ето отново тези толкова финни отвори. Благодарим на нашия колега и приятел Артър Тил, който ни изпрати тези много важни снимки от Съединените щати. И в крайна сметка, естествено, че пак влизаме в една синя зона на сива зона на правилата, защото ФИА каза, че всички тези компоненти са абсолютно легални и Мерцедес биха могли да ги използват. Но те се страхуват, че примерно при едно ново разглеждане на въпроса, примерно на Световен съвет или ако Ферари подадат официална контестация, тълкованието на нещата би могло да бъде друго. Сега, как точно работи въздуха, също не е абсолютно ясно, дори на колеги като Джорджо Пиола или като Крейг Скарборо, защото всички разбират, че става дума за проникване на въздух вътре в самата джанта, че тези отвори, които видяхме на първия слайд, на първата снимка с така допълнителното уребряване на джантите, също играят важна роля в цялата тази структура на нещата, но в крайна сметка наистина може би има два начина на тълкование. Също така тук по самия пръстен на джантата, непосредствено до гумите, има други отвори зад новите ребра, които бяха поставени, където също пък се смята, че би могъл част от този въздушен поток да се отвежда. Тук също има ето тези отвори, не знам дали се вижда достатъчно ясно, през които би могъл да се отвежда някакъв горещ въздух. Така или иначе, наистина, темата не е толкова семпла, колкото изглежда на пръв поглед и просто с затварянето на тези външни отвори да бъде решена. А вътре има много интересна структура в работата на гумите. Нито от ФИА, разбира се, нито от Ферари дават достатъчно конкретна информация. Просто всички тези как да ви кажа, обяснения, които има за работата на тези допълнителни отвори, са по-скоро за сега поне чисто хипотетични. Но да видим в крайна сметка какво ще бъде решението окончателно по този казус, защото ако Ферари наистина атакуват в Световния съвет, примерно джантите на Мерцедес и по един или по друг начин се стигне до заключението, че тези джанти не са редовни, то в такъв случай от Сингапур, т.е. от победата на Луис Хамилтън в Сингапур, би трябвало тези резултати да бъдат анулирани, което ще промени напълно шампионата и което, честно казвам, аз не мисля, че изобщо е възможно да се случи. Така че по-скоро ще има нова директива на ФИА за следващата година, по какъв начин да се работи в областта на джантите и подобни отвори изобщо вътре в структурата на джантата вероятно ще бъдат забранени. Но за момента това е което бихме могли да кажем по този въпрос. И нали, пак връщайки се към основния въпрос на Милен Драндаров, благодаря му и за добрите думи, много е трудно и за ФИА по някой път да даде абсолютно категорично становище, че един елемент е редовен или не съвсем редовен, защото тълкованието на работата на този въздушен поток вътре в джантата, от гледна точка на аеродинамиката, е не съвсем коректно. Тоест, те не влияят толкова много на аеродинамиката. Влияят и Мерцедес, целта на Мерцедес е да влияят върху температурите на гумите, не
върху аеродинамичните потоци, които излизат около предните колела, тази така наречена отдухвана ос, затваряне на въздуха към автомобила, какъвто беше случая с Red Bull, тъй че има специфика, има и прилики и затова казуса съвсем не е толкова прост. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.